не му пишете. Тони не търси принцеси, той си. има една принцеса Иванка. Тони казва, че с жена си Иванка рамо до рамо те са, Винаги силни, един до друг във всяко зло и добро. Тони казва жено, Ти си ми слабостта, моята опора в живота също така. поздрав за двете им принцеси, Техният смисъл в живота мира. и Камелия тати за тях работи. За двете си принцеси мира. И Камелия на тати, И на мама Иванка. живота, моите деца, Нашите ангелчета, нашия дар. от Бога за принцеса Камелия, и за мира, нашите две деца. а Тони казва тати докато е жив. За своите деца Той ще се бори, той ще работи макар, и с последни сили, но той неговите деца никога няма да остави. Тони прави Какво прави, но своите деца и своята жена. не оставя. От Тони Пенела меромняке, Мечавенге камера вон си мири, сила мири. упора ме дуе ченгеме, Камерава одаде жика и сем жундо. най-каме къвтумен мира. Камелия, Мирето и чея и да се знае, момичета, не му пишете. На Тони той си има вече принцеса. нарича се Иванка, Моята касиерка, шефката на сърцето ми Пинко, да. на сърцето на Тони обичам си жената. И децата деца, Моите прекрасни деца, Тони казва, за своите деца е готов на всичко. никога няма да позволи. Никога и никой да ви мачка. Вие имате баща, Лъв обичам ви много деца. мои сега Иванка. Казва всички духалки да не се правят на климатици срещу моя. Мъж Тони нямате шансове, Нито покритие нямате, това сърце като на Тони, които завижда на моят мъж. Тони никога Няма да вижда, има Тони един и един ще остане. а всички останали фалшиви хора Нямат шансове срещу Тони, защото Тони на първо място е истински мъж, баща. приятел, всичко от Тони си ек. Таека, Ачел душман, пандем.